За шеста среща да излеят на татамито Иво Стефанов срещу Красимир Каменов. Време! Шеста среща. Добре! Души! Айде го знаеш. Работивчо, си втората купа, така изваждай ръката. Изкарай газа. Няма това пушване, работи! Айде! Айде, бъркай! Работи! Няма там нищо, знаеш. Не може да мине така, давай. Айде, имаш контрола. Така. Давай пирамидата, давай, работи с другия крак. Диши. Давай, си. Точно така, давай. Пирамидата, Иво, пирамидата. Чупи. Така. Работи, контрол. Айде ли кука? Айде, давай пирамидата сега. Ставай. Давай ръката на бицепса и бутеш. Добре. Контрол. Диши. Добре ли ти е точно така? Главата дръж. Давай омплатата оттам. Клиринг на него скам. Иво, нямаш през. Клиринг на него. Дръж главата, пускай главата са. Хвани си, влез на дясната. Точно така, с другата ръка избутай тази да ти пречи. Добре, главата дръж, Иво. Хвани си десна и влез. Браво, Иво. Айде, диши, Иво, диши. Контрол. Диши, неговата минега, диши. Работи. Иво, няма да си работи с краката, работи. Диши. Точно така е сега, изкарвай газа. Полека. Контрол. Работи с краката. Точно така е. Работи още, натиски с единия крак. Дай клиринг на него там.
Изкарай газа и прави, знаеш ли? Работи си пирамида, Тивчо. Нагласи си работи. Давай! Контрол! Ти! Аре! Давай свича, още така. Ти! Айде, хвани там! Хвани Мишо контрол! Хвани малко за контрол! Тук виж къде е. Добре, браво, давай! Хубав нюр! Хубав, плътен! Плътен! С лява ръка! С лява ръка плътен! Айде сега дясна! Работи дясна! Дай лопатата! Дай лопатата! Cine se cracă? Завърти се на твоя ляво, Ил! Завърти се на твоя ляво! Айде само пъйте така, когато са заклещени! Опъвай ги! Айде пак! Опъвай! Краката са му заклещени, не може да излезе, само се пази! Трябваш хубаво, трябва. Опъвай ни глезена! Опъвай глезена, там не мога да изкара! Добре! Бъркай! Бъркай! Айде, краса!